Добър вечер! През нощта краткотрайните валежи в източните и планинските райони ще затихнат и облачността ще се разкъса. Утре над страната ще бъде предимно слънчево. Преди обяд на места ще има времени за облачавания, но валежи не се очакват. Вятърът ще отслабва, само в източна България ще се задържи до умерен от север. Максималните температури ще бъдат между 26 и 30 градуса. През следващите дни до края на седмицата ще остане предимно слънчево, като в четвъртък температурите ще се понижат с градус 2. В началото на уикенда отново ще започнат да се повишават и ще надминат 30 градуса. Такова време ни очаква, останете с нас, хубава вечер!